Здравейте, приятели! Аз съм Айхан Инфая, фотограф, видеограф и влогър. Какво кара човек да бъде мистериозен? Или по-точно, кой човек е мистериозен? А вярвате ли, че има хора, които са изчезнали буквално без никой да ги забележи и в продължение на много години са издирвани, но за съжаление няма никакъв резултат? Но как е възможно това, приятели? Именно това ще разберете днес в този видеоклип. Аз съм Айхан Инфая. Ако на края на видеоклипа сметнете, че този видеоклип е бил образователен, ценен и информативен за вас, то предполагам, че знаете какво трябва да направите. Сега ви желая приятно гледане, приятели. Човек не трябва да носи маска, за да бъде мистериозен. Много по-мистериозен би бил човекът, който лети с вас в един самолет, или човек с съвсем обикновен външен вид, чиято смърт не може да бъде разгадана повече от 70 години. Днес ще ви разкажа точно за такива хора, които спокойно могат да бъдат наречени най-загадъчните хора в историята. Човекът от Съмъртън. На 1 декември 1948 година тялото на неизвестен мъж е открито на плажа Съмъртън в Аделаида, Австралия. Когато криминалистите и други експерти са започнали да изследват тялото му, те са установили, че почти нищо не можело да се каже за личността на мъжа. Всички етикети от дрехите му са били отрязани. Нямало е нито документи, нито портфел, а лицето му е било гладко избръснато. Не е било възможно да се извърши идентификация, дори и по зъбите. Мъжът, който по-късно е наречен мъжът от Съмъртън, е носил цигари, кутия кибрид, един пакет дъвки, четка за коса, билет за автобус и един билет за влак. Лекарите така и не са успели да установят причината за смъртта, а криминалистите не са успели да идентифицират починалия, тъй като е нямало нито една следа. Патолозите са заключили, че смъртта не може да се дължи на естествени причини и са предложили, че най-вероятно е починал от отравяне, въпреки че в тялото на мъжа не са били открити следи от отровни вещества. Разследващите случая буквално са се отзовали в задънена улица. В по-напреднал етап от разследването в един от джобовете му са открили парче хартия с надпис Тамам Шут. Оказало се, че това е изключително рядко издание от стихосбирка на Омар Хаям. Названието в превод означава като нещо завършено, нещо приключено. Това още повече е усложнило разследването. Разследването продължава вече над 70 години и все още не е идентифицирана причината. Дан Купър. На 24 ноември 1971 година човек, който е купил билет на името на Дан Купър, се е качил на самолет, който е бил с направление от Портланд до Сиатъл. Той е имал черна кутия със себе си. 8 минути след излетането Купър е дал бележка на стюардесата, на което писмо е пишело, че има бомба в кутията. Твърди се, че той е отвлякал самолета за откуп и е поискал $200 000, 2 комплекта парашути и пилотите да напълнят резервоара на самолета в Сиатъл. Стюардесата е предала всичко това на пилотите и властите. Те са каснали в Сиатъл за зареждане на гориво, като по това време Купър е помолил да изгасят светлините в кабините, за да може да избегне евентуален изстрел от снайперисти. Всички искания на Купър са били изпълнени. Той е освободил всички пътници в Сиатъл, оставяйки на борда само стюардесите и пилотите. След около 40 минути самолетът повторно е излетял и след едно известно време Купър е наредил на целият персонал на борда да останат в пилотската кабина, а самият той е отворил аварийната врата и е скочил с парашут. Не е известно какво се е случило с него в близките години. Започнало е масово издирване, но за съжаление без резултат. Нямало е нито един свидетел. Човекът буквално се е изпарил, издривали са го в продължение на 50 години, но без ефект. През 1980 година купчина избледнели и скъсани банкноти от $20 са намерени в една от реките в Колумбия. Това е дало основание на изследователите да смятат, че Купър най-вероятно е паднал в реката. Въпреки че отново е нямало никакви следи от него, Купър продължава да е един от най-мистериозните хора в историята. Лейди Баба. Ако попитате някой американец за най-мистериозната случка на Съединените щати през 20 век, той със сигурност ще отговори за убийството на Кенеди. Всъщност това ужасно събитие, което се е случило през 1963 година, се е превърнало в едно от най-мистериозните и не само в САЩ, но и в цялата история на човечеството. Не е ясно обаче дали Ли Харви Осуалд действително е извършил убийството и дали тайните служби наистина са замесени в това. И ето още една странност. Лейди Баба. Именно под такъв прякор е била тази жена, която може да бъде забелязана в някои снимки, заснети при преминаване на кортежа
на 35-я президент на САЩ в Далас. Лейди Баба е получила прякора си, защото е била облечена модерно. На една от снимките може ясно да се види как тя стои много близо до минаващият кортеж и държи фотоапарат в своите ръце. Много хора са сигурни, че жената е успяла да заснеме не само преминаването на кортежа, но и момента на изстрела, и то от различен ъгъл. ФБР са се опитали да намерят тази баба или поне да я идентифицират, но за съжаление без резултат. Смята се, че тази баба може да знае много повече, отколкото предполагаме, и да предостави всички материали, но това са само предположения. Все още не се знае коя е тази жена и каква е била нейната роля в този ужасяващ инцидент. Каспар Хаузер. На 26 май 1828 година на една от улиците на немският град Нюрнберг е видян странен човек. Той не е можел да обясни кой е и е отговарял на всички въпроси с "не знам". Постоянно е повтарял заучени думи, че иска да стане кавалерист като баща си. Когато това дете бива отведено в полицията, той е успял да напише името си – Каспар Хаузер. Повече информация не е можела да бъде получена от него. При неговото претърсване са намерили плик с 2 бележки. Първата бележка е била написана от настойника на момчето. Писмото е гласяло, че Хаузер е дошъл при него за образование от неизвестна жена през 1812 година и от тогава е държан в подземна стая, като не е правил нито една крачка през живота си. Наставника му също е добавил в бележката, че Каспар мечтае да стане кавалерист. Втората бележка е била написана от майката на Хаузер още преди да се раздели с сина си. Тя е споделила, че баща му вече е починал и че тя няма нужните средства за неговата поддръжка и че не може да го отгледа. Тя е помолила бъдещият настойник да се грижи за момчето и след като навърши 17 годишна възраст да го изпрати в 6-ти кавалерийски полк. Резултатите от дългото му лишаване от свобода са се усещали. Той не е ял нищо освен черен хляб и не е пил нищо друго освен вода. Той е наричал всички животни коне, вероятно защото конят е била единствената му играчка, а всички хора са били момчета. Но през своите тинейджърски години той се развил доста бързо, овладял е нови езици и умения. През годините той е имал няколко настойника, всеки от които е подходил отговорно към отглеждането на малкият Хаузер, но за огромно съжаление през 1833 година той почива след нападение от неизвестен човек. Дори съвременните учени, след като са изследвали неговото ДНК, не са успели да установят кой всъщност е този човек. И най-странното е, че не са успели да разберат кои са неговите родители. Агент 355 е един от най-мистериозните и необичайни шпиони в историята. Шпионинът е работил за първият президент на САЩ Джордж Вашингтон по време на войната за независимост в края на 18 век. Агент 355 предоставял важна информация за Америка от британската армия, която е воювала с 13 от тогавашните колонии. Шефът на британското разузнаване на име Джон Андре често посещавал Ню Йорк, където е обикалял по местните барове за попитие. Агент 355, забелязвайки това, е решил да се възползва от този случай и да се сближи с него, за да научи тактиките на британците, саботажа и засадите. Историците смятат, че агент 355 има огромен принос за победата на Америка във войната за независимост. Те са отбелязали, че с благодарение на този човек е разкрито предателството на американският генерал Бенедикт Арнолд и е бил спасен от френският маршал Араш Амбон. За съжаление, не се знае кой точно е бил агент 355. Самоличността му така и не е установена, а подробностите от биографията му остават неясни и непълни. Според общоприетата версия, той е арестуван от британците през 1780 година. Впоследствие почива в затвора, но тези факти не са надежно потвърдени. 21-лико чудовище. През май 1984 година японска хранителна корпорация, наречена Езаки Глико, се сблъсква с проблем. Неговият собственик Кацухиза Езаки бива отвлечен за откуп. Държан е известно време в склад, но след това по някакъв начин е успял да избяга. Малко по-късно компанията е получила писмо, в което е било написано, че всичките им продукти са били отровени с цианкали и че ще има сериозни жертви, ако всички продукти не бъдат незабавно изтеглени от хранителните складове и магазини. Компанията е загубила $21 милиона, а 450 души са се загубили работата. Адресантът на съобщението е от неизвестната група с псевдонима 21-лико чудовище. Те са пращали подигравателни писма и до полицията, и до държавните органи. Полицията, за съжаление, не е успяла да идентифицира техният адрес. В следващото съобщение са написали, че прощават Езаки Глико и спират неговото преследване. Но това не е краят. Групировката е започнала да се подиграва и с други компании. Но този
Този път са искали пари. Полицията веднъж е била на косъм да улови един от техните членове, но са го изпуснали. Така че кои са били тези? Колко на брой? Къде са живеели? Нищо не е било известно. И до днес тези хора се остават пълна загадка. Долу в коментарите споделете кой от тези личности ви беше най-любим. Отговарям на всеки един коментар и ценя всеки един ваш коментар, приятели. Аз бях Айхан Инфая и ви благодаря от сърце и душа за отделеното време. И преди да си кажем чао, искам да споделя с вас, че това е моят плейлист с всички интересни качени видеоклипове от мен в YouTube. А това е моят последно качен видеоклип в YouTube. Много интересен. Цъкайте и се наслаждавайте. Чао, приятели! И до скоро!